Здравейте! С това тесте не съм правил нищо от много време, не знам защо. Това е много хубаво тесте. И сега ще ви покажа едно много яко цепене, казва се Spider Cut. Изглежда ето така. Така, това е Spider Cut. Много хора съм забелязал, че правят ето това. Ето това. Това е Worm. И в заглавието ми пише Spider Cut. Не мога да го разбера. Spider Cut е ето това. В смисъл, колкото и да се приличат с Worm, има много големи разлики. Ето го Worm. Само в финала им е същия. Ето го и Spider Cut. Ето, както забелязахте, разликата е, че The Worm се образува ето това, което е като кутийка. Така се изпълнява. Докато при Spider Cut в началото става съвсем друго нещо. И ето. Така, подобни са. Ами това беше цепенето, което исках да ви представя. Spider Cut. Също така, лайквайте клиповете ми, абонирайте се. Аз много благодаря на хората, които са се абонирали за мен. Продължавайте все така. Радвам се, че клиповете ми ви харесват. Също така искам да направя реклама за един канал в YouTube. И този канал се казва Anonymous Master King. В описанието ще го има този канал. И това момче, което прави канала, качва клипчета на различни игри. Например Minecraft, Happy Wheels, FIFA 13, Spore. Spore съм сигурен, че никой няма знае. И разни други такива. Ами това и ще ви помоля да се абонирате и за него. Ами това е до другия път.